Писанци. Ей, ама аз се питам един въпрос. Аз по принцип всички въпроси ги знам. Отговорите. Йо. О, един не знам. И ще го кажа тук на живо. Ела тук да го кажа. Ела тук. Айде да ела. Айде добре, там ще снимам. Каква бела ще правим днеска? Нали аз съм човекът на белите. Без да искам правя бела. Сътворявам щуротия. Него без да искам, а после съжалявам за нея, или пък не съжалявам, или пък изгодна. То тук много неща, функции има. И параметри. Но тя не разбира от параметри. Тя разбира от ето това. Да видиме. Истинска котешкова храна. Не е реклама. Аз дори не знам какво значи. Сега ще сложим да видиме. И чекаш, аз чекам, защото аз съм гладен. Сега ще ядем заедно. Добре, да видиме. Айде, яла ли си? Това е командата. Яла ли си? Сега ще дойде. Сега ще чекаме на стола. Ще чекаме, не мине. Та и да. Тук. Айде! Да дойде тя. Ето го. Искам да го покажа. Ще дойдеш ти. Къде ще ходиш? Ето. А сега аз да се върна моя по въпрос. Каква бе ваша права днеска? Какво ще затворя? Какви ще ги надрънкам? Какви ще ги надробя? И тъй. Не знам. Ама знам, че трябва да ям. С това свършвам този запис. Котката яде вкусно и аз ще ям вкусно след малко. А после време ще покаже. Това е.